Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на самоубийствения дебелак. Преди да започнем, имам една много хубава новина за вас. За хората, които са идвали на лайфовете, вече знаят за нея. А за хората, които не знаят, сега ще разберат. Новината е, че от тази седмица подновяваме влог канала. Така че, ако някой не го знае, ето го. Направил съм и пост в комьюнити таба и горе-долу хората, които ме следят в Instagram, знаят какъв ще бъде влога и къде е заснет и така нататък. Линк към него ще откриете долу в описанието и се надявам до края на тази седмица да бъде сглобен и качен. Минаваме към света на не знам какво е това, защото е твърде бяло. Вана. Тук си спомням, че трябваше да ме убие ток. Май. Пълня ваната. Аре бе. То пък няма вода. Окей. Само и ток не е бил. Ехо. Ясно. О. Мото това е цяла къща. Аз си мислях, че е само баня. Ужас. Още нещо забравих. Ако искате да видите финала на тази игра, възможно най-скоро не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И аз нямам глас, но се напъвам да говоря. Да. Какво имаме насам? Нищо ни... А, топка. Тази топка ще ни трябва, що мога да я взема. Добре. Да видим за какво обаче. Слизам надолу. Такси. Мяре стига, бе. О, хапчета. Или какво е това? А, кенчета. Демит. Няма вода. А! Статуетка. Аз ви казах. Даде искра! Не знам дали го видяхте. Но тази искра беше много странна. Да ти се не види къщата. Оу! Добре, в гаража сме. Стар компютър. Който е... А! Ключ! Добре, трябва да поправя нещо. Някое кранче. Чакайте да видим кое обаче. Не, така не става. О! О, шит! Аз го прекарах от другата страна. Добре, че ключа е скрит тук отдолу. На възможно най-лесното място. Ето къде тече. Добре. Завъртаме. Правилно си спомням, че трябва да наводня къщата. Мале, как скърца. Опаля, готови сме. И аз сега да видим как ще станат нещата. Пускаме тука. Това обаче дали ще свърши работа, никой не знае. Опаля, и това иде. И това. Така. Сега пускам тази топка. С цел да запуша, обаче стана ли работата? Май не. Абе, чакайте, бе. Ох, какво говоря? Да. Заминахме. Тръгнах да се давя. Така. Тук имаме мотокар. Така. Да видим тук какво има. Заключено е, ясно. И ми качвам се нагоре тогава. Мисля, че трябва да се пресовам с това. Обаче... Чакайте малко. Трябва да се кача там горе, да натисна ръчка и да дойда до тук да се самоубия. Качвай, бе! Ехо! Чакай малко! Ти е баваш ли се? Айде сега, нагоре. Разгирай. Така. Трябва да го взема от сам. Е, не! Гледайте го как застана! Та ръчка си прави бавки с мене.
Опа! Най-после! Сега! Трябва да направя така. Това да го подкарам. Да дойда до тук. И по принцип мисля, че... Някои хора биха тръгнали да го качват това, но аз съм твърде добър паркурист. И направо ще си го читне. Ето така. Чакайте малко, то май можеш и само с една кутия да стане тази работа. Не. Ще трябва едната да е повдигната, тъй като има... Ето това. Две стъпала. Които пречат. Добре. Взимаме го туи. Айде насам. Леле, ще катастрофирам. Това много странно се управлява. Добре, да видим дали така ще успя да се кача. Абе, то даже и без кутията щях да се кача, ако питате мен. Готово. А, това е статуетката. Ето там е бутона явно. Нищо, де по нея взех, че бях забравил за нея. Чакайте малко. Ей! Не, няма да мога без тази кутия. Добре, айде! На покрива, насам, върху това. Бутончето. А то всъщност е... Като дистанционно. И с богом живот! Това беше твърде бързо. Помислих си, че ще ме сплеска, но бавно. Опаля, следва мисия с кран. Нека видим. Този бутон какво прави? Аха, затиска. Стоп, имам идея. А, всъщност... Я гледайте нещо. Имам две идеи. Чудя се коя е по-добра обаче. Така. Цак. Това не стига до там. Добре. А, падна. Едната идея ми е дали има как това да падне върху мен. Ей така, с дистанционно като преди. Ей, чакайте малко. Статуетката не съм открил. Трябва да се разровя и с тези буклуци. А, ето я. Идеално. Така обаче като гледам няма да стане, така че май ще трябва да използвам другата идея, която имам. Тя е, ако успея да се покача по тази кола. Не. Няма логика в това. Най-вероятно трябва да вляза вътре. Или да вкарам колата, ама... То не стига до там. Това какво е, бе? Майко мила, кухо е отвътре. А, трябва да скоча с колата вътре, ясно! Ето как се влиза, добре. Разгадахме го. Давайте да действаме. Дебелака ми бъгна. Левитирам. Не пипам в момента. Дебелака ми бъгна! Няма що. А. Май се оправи. Добре, оправихме проблема. Само да закачим колата. Опа. Да, от тука не умряха, ама... Ясно. Тука някъде би трябвало да бъде окей. Това изобщо не го бях забелязал, че е като рампа.
Сега, с този така прекрасен автомобил, ще трябва да вляза там, но преди това ще трябва да включа бутончето, за да тръгне да се сплесква. Което аз първоначално го включих, де, но не трябваше май. Бързо! Давай, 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 засилвай се! Ще успеем ли? Добре, влязох. Чакам да бъда премазан. Всеки момент. Изпръсках. Много добре, много добре. И статуетките си взехме. 15-ти номер. Любимото ми число и... вещерска шапка. Оу! Чакай малко. Рецепта за смърт. Кокъл и книга. Да си вземем шапката. Е, не можем, демит. Кокъл, кокъл. Къде имаме кокъл? Бе, това няма никакви неща, бе. А. Кокошка. И заек плюс мишка. А, това са всичките неща. Добре. Кокошка. Сега къде да намеря заек? Добре. Млъкни. Тая музика е много силна. Трябва ми сиренце за мишката. Ето го сиренцето. Ела тук, бе, мишок. Айде, в казана. Заек, кокъл и книга. Откъде да ги изкопая сега пак тях? Чакайте малко. Местим това. Излизаме навън. Добре. Статуетка. Кокъл, книга и заек. Ага. Но тук какво мрачно стана изведнъж. Лопата. Абе, сега пък и да копая ли трябва? Къде? Някъде хикс имаме ли? Гроб! Ясно откъде ще вземем кокъл. Ужас. Безобразие. Така. На човека кръка ли ще вземем? Да. Супер. Невероятно. Ай, кокъла майко хвърлих вътре. О, не. Познайте. Бъгнах нивото. Изчезна кокъла. Да му се не види. Не моля взема друг. Аре, брат. Дай някой друг кокъл. Значи... аз ако не бъгна нещо... и този път много, много внимателно с този кокъл. Добре, влизам. Айде, вътре сме. Кокъл. Заек и книга. Книга. На заешко. Откъде да го взема това заешко? Няма ли магазин за месо тук? Някъде насам може би? Аха. Ясно. Той също изобщо не е бъгнал. Тича на едно място. Миличкия заек. Съжалявам много, ама... ще те избавим от бъгналите ти мъки. Какво ми става, бе? Така, бум. Айде. Аз сега трябва ли да го пия? А, пинах. До тук беше. Аз обаче не знам дали след като рестартирах нивото ми зачита статуята, да. Добре, дишам. Следва цирк. Уу, трябва да взема базука, трябва да играя. Добре. Как да играя?
Как се играе? Аха. Трябва да изкараме. Малко кинти. Тук дава по едно. Ехе. Добре. Първо събираме 5 от тези. Не мога да ги взимам наведнъж. Ужас. Опаля. Малко фарм симулатор. Що не? Айде, дай ми я тази прашка. Бум. И сега какво да шибам? Ей, тук. Тук хвърлям стопки. Ама мога да читвам. А, как ще разбера колко ще ми дадат? Трябва да спамя просто, добре. То даже няма значение разстоянието. Кога печеля билетите? Днес може ли? Добре, приключи играта. А! 1000! Очаквах за по-малко да ми даде. Бум! Боксова круша? Това не дава. Еми, значи сега трябва просто да струшиме патките от стреляне, май. Ей, чакайте малко! Статуетката? Скрили са я тук? Опа, не, няма да те стрелям. Взех я някак си, не знам. Еми, вече знаем какво да направим. Гърмиме патките. И събираме милиони точки. Олелей. Абе. Дали ще ги събера над 100? Това звук е много, много неприятен. Направо ушите ми умират. Ау. 116 пат. А така, удри. Билет за 10, нали? Не. За 5000. Сериозно ли ще трябва да си го причиня това отново? Ужас. Добре. Още един път. 156 точки. Айде. Ние сме. Бойц. Раз, два, три. На пастет стани. И така, да видим. 17-то ниво, крави. Какво трябва да стане тук? Опаля! Да видиме насам. Тази ръчка какво прави? Спуска ни това. И това с какво ни помага? Мога да блъсна това. Хач! Мале как се превъртя. Имаме това и бутон. Добре. С тази лупа най-вероятно ще трябва да запаля въжето ли какво? Ах да му се не види статуетка като гледам. Счупена. Леко полегнала такава. А тук горе какво има? Абе! Тази машина съм могъл да я местя. Чакайте малко сега. Кравата от тука влиза. И като я изстрелям, да му оцели мен или как ще стане? Тая лупа за какво ни е? Аз си мисля, че или за това въже, или нещо да се запали. Няма логика за друго да бъде. Добре, нека все пак пробваме да изстреляме кравата, да видим дали тя ще ни убие. Опаля! Аха, ще ни убие. Това кашон на празно ли съм го взел? Нека отидем. Ама... Тота машина се разгуби. Добре, значи вътре в хладилника трябва да има нещо. Експлозиви? Или? Скъсах въжето.
Така. Отварям го. Ага. Да. Фойверки. Близо бях. Еми да гърмим. Бум. Да бъде смърт. Айде. Направо отивам в огъня. Да, да, то не изгарям. 10 години по-късно. Доста добре се справяме днес. И се запътваме към 18-то ниво. Ау, това с дракона. Тук какво трябваше му направя? Нещо да го дразня май беше. Да го събудя. Чакай малко, спри. Преди това искам да си взема статуиката. Мале как хърка... Ето я горе. Как мога да се кача там обаче? Аха, ето там. Търкалям тази кутия с мен. Я да видим тук горе какво имаме. Ай, там горе има нещо. Така. Да видим. Опаля. Какво е това тук? Оу, будилник. Добре. Тези двете дари ще свършат работа. Или ще ни трябва трето за щастие. Сега ще разберем. Насам не виждам абсолютно нищо друго. Добре. Нека си вземем статуетката. И е време да го събудим. Айде! Изяшме! Казах, изяшме! Това не става. Туалетната има ли как да я преместя? Не. Пак някъде нещо изпускам. Тук имам място да му се влезе в пещерата. Дали не трябва да го щипна отзад? Здравей! Това би трябвало да свърши една страхотна работа. Айде! Ставай! Никой не ти дава да спиш. Я да му взема касетофона и да му надупча гадната музика, която чувах до преди малко. Това се сетих, че го спрях. А реално може и то да оказва влияние. А! Леко бе! Препечеме! Еми хора, стигнахме до 19-то ниво и ни остават още около 7 нива, които ще довършим обаче следващият път, когато ще бъде и финала на тази игра. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.